Здравейте, това е Радио на Кулата, програма 1001 нощи. Ако и ви обичате да слушате хубава музика като мен и да откривате нови артисти и албуми, последвайте линк в описанието на това видео или се абонирайте за канала. Така ще получавате съобщение всеки ден, когато качвам новия епизод с новия албум. А днес сме 1 февруари 1972 с албумът Harvest на Нил Янг. Може би ако следите канала, знаете, че обявих война на кънтрито онзи ден и казах, че всеки път, когато се пада кънтри, ще пускам чалга, защото кънтрито е американска чалга. И да, явно ЦРУ ни подслушват и са разбрали за тази война и са решили да ме затапят, защото днес го направиха. Аз няма да пусна чалга върху Нил Янг, защото той спечели моето уважение. С какво го спечели? Може би тези от вас, които са опитали да открият албума или изпълнителя в Spotify, са забелязали, че там почти няма негова музика. Това е защото 2022 година Нил Янг, Джони Мичел и още няколко кънтри изпълнители обявиха бойкот на платформата заради подкаста на Джо Роган, който тогава разпространяваше дезинформация относно коронавируса, че ваксините предизвикат генетични изменения и всякакви такива простоти. Тези кънтри изпълнители казаха, ние ще си оттеглим музиката от тази платформа. Това беше поведено от Нил Янг реално, той беше инициатора, свали си музиката оттам. За жалост бойкотът не беше успешен, защото много кънтри изпълнители не го последваха, много изпълнители като цяло не си свалиха музиката оттам. Няма да споменавам имена. Тейлър Суифт. Извинявайте, нещо гърлото ми е пресъхнало. Можеше хора с много повече слушатели да ги последват и да застанат зад каузата, но какво да се прави? Някои хора просто предпочитат да си бъдат милиардери. Тейлър Суифт. Така. Извинявам се още веднъж. Нил Янг, дядо с принципи на 78 години, да е жив и здрав и да продължава все така. Може да слушате албума тук в YouTube. Няма проблем. Не е задължително да е в Spotify. Айде. Голяма работа. Аз ще ви пусна A Man Needs a Mate. Много феминистка песен. Поздравявам ви с нея. Айде, old school. Хубав ден. Like a beggar going from door to door. I was thinking that maybe I'd get a maid, find a place nearby for her to stay, just someone to keep my house clean, fix my meals and go away. A maid. To live a love, you gotta be part of. When will I see you again? While ago somewhere, I don't know when, I was watching a movie with a friend. I fell in love with the
I see